да ви питаме, според вас кой управлява България в момента? Да ви кажа честно, вече се съмнявам дали някой управлява. Защо? Положението от 89-та става все по-добро и по-добро, а ние потъваме все повече и повече. Непрекъснато някой ми обяснява как цените ще се увеличат по някаква причина и тези цени никога не падат. И просто народът живее в един хаос. Хората затъват все повече и повече, кредитите се увеличават непрекъснато, задлъжнялостта е страшна и в един момент внуците не знам какво ще правят. Кой дърпа конците в България? И предполагам, че голяма част от комунистическите деца, които вече са пораснали на възраст да продължат да управляват. Така, вилнее ли духът на комунизма все още? Ми усеща се. Усеща се. Може би не е вече така явно, но по-прикрито. С фирми, с участие тук там е. Как може да го преборим това? Не може. Няма да може. Някой каза, че решението на това да се оправят нещата в България, хората да излезат масово на протест, не. Но видяхме го това не, като пример и много пъти, нищо не работи. Българина не, не, българина не е такъв човек. Българина обича да гледа само собственото си аз, собственото си спокойствие, да си сипа една бира и нещата каквито такива. Физиологията играе много важна роля за българина. Много, много голяма. Много просто, защото при нас всичко е така уредено, че всеки гледа някакси, не искам на мен да ми е добре, искам на Буте да му е зле. Значи ние се придържаме твърдо към това изказване вече толкова години и мисля, че ще продължиме. И наистина аз лично не виждам кой би могъл да се справи с държавата. Не виждам. Това е много тъжно. Много е тъжно. Даже е отчаиващо. Просто защото аз не виждам дори и моите деца да имат някакъв по-добър живот. Някои говорят за ново поколение политици. Това е решение ли на проблема? Не. Тези поколения политици, те са въпросните деца на комунистите, които са се изучили в чужбина, сега идват тук, просто за да ни сложат ръка. Това е. Поред вас в момента кой управлява България? Тези хора, които ги виждаме всичките, или има някакво задкулисие според вас? Ами, не знам. Не се интересувам от политика. То не е само политика. Кой управлява? Ами, правителство, кой управлява? Тези хора, които ги виждаме ли са, или има нещо не. Задкулисно? Не, има нещо, нещо сбъркано има. Кое е сбърканото? Еми сбърканото, че някакви дърпа конците, а тия кой управляват, който им кажат. Тези работят ли в интереса на българския не. Народ в момента? Не. Какво трябва да се прави? Еми трябва да се, не знам, да... Някакви да се вкарат от някъде от чужбина, да някакви свестни хора. От чужбина, да не управляват българи, така ли казват? Това е такава плетене като свински черва. То... Е, България няма ли качествени хора? Е, има, ама не мога да стигнат до там. Защо? Еми, що? Защото няма толкова връзки. То за става въпрос за връзки. Еми, те всички, те са с връзки там. Говорите за ново поколение в политиката, да, ново поколение да, политици. Да, да, чисти хора да влязат, да, да работят. А пък ако те направят още по-голяма каша, какво ще правим? Тези поне са опитни, някои от тях. Много са опитните, те до тук ни докара, защото са много опитни. Пеевски да ни командва. Пеевски стана съпредседател на ДПС. Да, бе. Е, до всяка беше. Кой управлява България в момента според вас? Ами има си правителство, коалиционно. Това ли са хората всъщност или има нещо зад кулисно, има някой, който дърпа конците? Аз виждам правителство коалиционно това. Кой управлява България според вас в момента? Автопилот. Доволни ли сте от нещата, които се случват? Как да съм доволна? От кое? Просто нищо не е както трябва. Това е. Повече няма какво да ви кажа. Какво е решението на проблема? Ами той е много голям този проблем, много сложен е този проблем и не зависи само от България. От така, кое зависи? Според мен това е глобален проблем, който голямите държави също трябва да го решават, а ние сме една държава, която може да изпълняваме само. На какво са ниво българските политици? Не ме питайте. Само за това не ме питайте, за нивото на нашите политици. Според вас, кой управлява България в момента? Не знам, има ли някой, който я управлява? Кашата е пълна, майче. Ми, аз така мисля, за съжаление.
Как ще коментирате това, че Делян Пеевски стана съпредседател на ДПС? Нямам думи. Просто съм крайно възмутена и вместо хората да станат и да излязат на улицата, те просто си мълчат и се примиряват с положението. Това решение ли е хората да се вдигнат и да протестират? Ами според мен трябва да покажем воля. Съжалявам. Някой каза, че решението на проблема са нови поколения в политиката. Ти вярваш ли в младите хора, че могат да свършат работа? Ами, възможно е, може би ще се яви някой с много по-смислени идеи от тези, които са изказвани до момента. Да, разбира се, защо да не са. Всички са впечатляващи визитки, впечатляващи образователен ценз и впечатляваща подготовка, според мен са... Предполагам се шегуват. Не, абсолютно не. Щом някой е избран, аз вярвам в справедливостта в живота и справедливостта в... Справедливостта в света и как сглобката, живота е осравен. Доволен ли сте от сглобката? Ако някой не е доволен, ще има избори. При думата на народа ще се променят нещата. Ако аз не мога да решавам сам, решават обществото като цяло.